аз съм Деси и добре дошли в моя канал. Днес ще ви покажа 4 идеи за изключително лесни проекти, които можете да направите с малко дете вкъщи в дъждовните есенни дни, когато не става за излизане навън. Започвам с модела от това таралежче, като между другото всичките неща, които ще покажа, са закупени от Тему. Този таралеж пристигна като изрязан модел в 15 бройки всъщност, с тяло, главичка, оченца и листа, които са като от Fields, но имат стикери отзад. И съответно беше изключително лесно да го сглобиме и да си залепиме листата, както на нас ни харесва. Втората идея е с тези дървени фигурки на тиква, които ние решихме да направим като хелоуински страшни фенери, но вие, разбира се, можете да ги боядисате и с забавни лица и както си пожелаете. Харесва ми това, че имаха и място за закачване на някакво въженце, така че може да станат и прекрасна украса за някоя есенна декорация. Третата идея е на това конче, отново дървена фигурка, която пристигна с прежда, която се завързва най-накрая, след като се боядиса кончето и става като негова грива. Моето дете доста хареса тази идея и вече сме правили 2-3 кончета, като отново пристигнаха поне 10 бройки, които всъщност можехме да дадем и на приятелчета като малки подаръци. И ето виждате, вече тук споделям готовото конче как изглежда с гривата. Следващата идея е с есенни листа, които събрахме в парка, като тук показвам материалите, които ще използваме. Това тиксо с стикери на очички отново е взето от Тему и използвах акрилни боички, като боядисахме листата. Първият начин на боядисване беше да ги направим целите черни, да им сложим очи и страшни зъбки и така станаха като едни прилепчета. Виждате колко забавно изглежда накрая. После следващото листо, аз го боядисах моето като духче в бяло с черни очички, а пък моето дете боядиса неговото листо в тъмнозелено и отново стана като някакъв вид чудовище. И ето ни ги всичките листа. Последно споделям няколко идеи, за които не успях да запиша видео. Това са формички на листа, които пристигнаха чисто бели в различни форми, 150 бройки и ние боядисвахме, като разбира се занесохме за детската градина. Следваща идея е да си направите истински фенер от тиква и разбира се да рисувате с отпечатъци от истински листа. Ако ви е интересно това, което споделям, ще се радвам да ме последвате. Чао и до нови срещи!